И здравейте хора, аз съм Валко и днес ще играем в FUP. Ще играем с легендите срещу Барселона. Преди малко снимах клип, обаче нещо не се получи. Така. Сега една минута да си не говорите. Добре, как се така отвърна сега? Легендарният матч. Меси или Роналдо? Да започваме. Естествено тяхна топка. Защо ли да се очуда? Така, Санчес поема топката. Меси! Добре, той подава на Абелона. Взехме топката, но дали това ще бъде битва? Така. Така е посет. Серджио взема топката. Пике. Срещу Ди Мария пък какво прави? Там. В 2013 година там е бил Ди Мария. Добре, взема топката, така всъщност обърка се. Ефектен пас, но не толкова силен. Вземем топката от Хави. Този матч е много важен. Така! Добре! Не! Така! Той е на празна врата и аз мога. Инеста. Добре, разбрахме. Той е на празна врата и аз мога. Санчес. Аз на празна врата съм пускал. Да. Вижте как ги казва вода. Беше добра идея да се сравня. Всъщност, единствен път, когато не снимах, вкарах на тази игра. Защото моят приятел Митко има Xbox и там ми е по-лесно. Сега ми задим тази игра. Така. Добре. И още един път, хора. Виж как вкараха този... Ама левото там нещо. Ще защото YouTube не погледа. Виж гола. Погледнете. На празна врата. Докато биш смисъл да ги посъдава. Добре, аз виж сега, не си срещу Озил. Ето виж от тези поводя, ще ги всичките. Пас. Добре. Това е вече честно, виж. Меси на топката, брат. И сега трети гол може би. Санчес. Няма да има трети гол, защото моят вратар е добър. Така. Ще замоля без хейтове, защото на клавиатура изобщо не съм добре. Но няма как. Защото... Добре. Меси май нещо не се получи, защото нашия Геннадия изби топката. Така. Ха-ха! Ха-ха! Добре, играч. Би топката Хави. Окей. Няма да бие, няма да центрира. Добре. Разгряване в наказателното. Напомня нещо. Добре. Инеста взема топката. И пропуска такъв невероятен гол. Такъв невероятен гол ще да пропуска този приятел. Май 13 година Меси го няма, но перфектно избихме топката. Ще беше. Добре.
Така, спринтваме малко. Дей. Какво казах хора? Нищо. Опа. Май нещо, Хави Алонсо взе топката. Иди, оп. Серджио. Пак ще си играем така. Ехе. Меси. Меси го срех май да тръгне. Защото... Ехе. Пепе. Пепе взема топката, овладява я. Бие се срещу Меси. Пепе срещу Меси. Невероятно разигране. Ей, Пеп! Меси взема топката. И Пепе пак се бая. Оп. Пепе отиде извън игра, перфектно положение и Хави взема топката. Така, Серджио срещу пак ли? Не, там не. Добре, перфектно разиграние, перфектна възможност за гол. Добре, защо подаваш на там, бе? Виктор Валдес естествено, че взима топката. Така. Ще ги измерим малко. Ди Мария! Ди Мария! За първи път се извадаш. Не мога защо, да разбера защо Хайде БГ мъжът на Кристиана харесва Ливърпул. Не мога да разбера. Ливърпул. Просто аз не ставам много по футбола. Всъщност не ставам по футбола. Братан. Не съм братар. Слушат това. Добре, хора. Иниеста взема топката. Подава на Хави. След това на Меси. И Иниеста пак поема топката. Така, добре. Хубав пас. Добре. Грайда. Добре, хора, перфектно. Добре. Дойде време да свършим този матч. Точно на 45-та минута. На първото време биха ни 2 на 0, но какво да се прави? Ако искате още такива видеа, пишете в коментарите. Скоро ще правя да на това чалендж номер 2. Чао, чао, до нови срещи!